В четвъртата неделя на Великия пост църквата спира вниманието ни върху свети Йоан Лествичник и неговия труд Лествицата, духовната стълбица. Това е една книга изключително полезна и богата с разсъждения и напътствия за онези, които искат духовно да се издигнат. Обикновено хората не виждат своя живот като едно изкачване. Виждат го като една права линия, по която да вървят, и в тази права линия се случват различни неща, на които много често не отдават никакво значение откъде те произхождат, какъв е техния смисъл, защо ни се случват, имаме ли някаква полза от това. Да, за човек, който не вижда вечността, не вижда безсмъртието на човешката душа, всичко това е случайно и безсмислено. Но за християните е важно те да виждат своя път не като една права линия земна, а като едно духовно изкачване. Изкачване от земята към небето. И цялостният живот на християнина се състои в стремеж към придобиване на все повече и повече стъпала, които ни издигат от земята към небесното. Св. Йоан Лествичник посочва в своя труд тези стъпала. Там ще срещнем молитвата, там ще срещнем послушанието, въздържанието. Много често има различни видове хора, които се стремят в своето изкачване да качат набързо повече стъпала. С един ентусиазъм, с една ревност, но в един момент се оказват паднали до най-долното стъпало. Защото водени от гордост, без смирение, са тръгнали да изкачват стъпалата. Други пък, които изкачват някое друго стъпало и си казват: а, тук не е добре. Ние не сме светии, не можем да постигнем много. Няма как да се изкачим догоре. Трета категория, която пък си казва: този път нагоре е много, много труден, много висок. Не е за нас това. И се отказват и се стоят на едно и също място. Но има пък такива, които разбират, че техният живот няма никакъв смисъл, ако не придобиват духовни блага. Ако не се доближават до благодатта Божия, до самия Христос, до това, което е небесно и което носи истинска светлина. Тези хора са бавни и упорити в своето духовно движение, в своя духовен живот. Но те също така наблюдават и процесите, които стават в тях самите. И без да се възгордяват, а със смирение се стремят да изкачват тези стъпала. Изкачването им наистина носи различни изпитания, защото все някой външен фактор се опитва да разклати стълбата, да свали човека, който е устремен нагоре. Но ние сме предупредени и от самия Христос, че в света скърби ще имаме, но казва Той: дерзайте, аз победих света. Тоест, хем със смирение, но и с надежда в Бога, с дързновение към Бога, ние да пристъпваме в изкачването на тези стъпала. В тях придобиваме и търпението, и крутостта, въздържанието, смирението, целомъдрието. Да, това не е книга и това не е стълба само за монасите, но и човек, който живее в света, е нужно да се изкачва. Нужно е да върви нагоре. И когато пада, никога да не се отчаива, а отново с надежда, с вяра да поглежда нагоре и да продължи своя път. Книгата на св. Йоан Лествичник
е препоръчителна за всеки един християнин, който иска да придобива спасение на своя живот. Да, тя трябва да се чете под ръководството на опитен духовник, за да може човек да не изпадне в духовна прелест. Но със сигурност това не е книга, която трябва да бъде пренебрегната. Нека духовната мъдрост във всеки един християнин да бъде жива. И нека всеки един да има стремеж в своя духовен живот да върви по тази стълба, която ни отвежда в Небесното царство. Амин. Ние те поклоним се и